Здравейте, вие сте с подкаста в леглото, а при мен е Мила Робърт. И това преди години, ако ми беше казано, че ще го казвам, може би нямаше да... Ще съм такъв. Що? Не знам. Някак си аз като съм те наблюдавал винаги още от VBOX, когато се качваха видеа, не съм си представил, че ще стане чак това. Защото не съм... Ти беше още в училище. Чак кое? Ами, Мила, аз трябва да те запознавам. Аз ли трябва да те запознавам с това, какво се е случило? Особено в последните 3 години, от 2020 насам. Бая се е случило. Ох, радвам се. И аз се радвам, така, нали, като виждам. Аз едва ли не съм те видял как порасваш реално. Да. И въпреки, че майка ти е популярна, това никога не е било причината хората да гледат нещо според мен, защото им е било интересно. Със сигурност има хора, които са дошли от това, но за тези от вас, които не знаят, майката на Мила Робърт е Ваня Щерева, която също е доста така, как е контравършъл на български, ние сега ще почнем с... Как е? Ами тя си е малко такава... Скандална е. Скандална. Прави си каквото си иска. Жената и винаги си е правила каквото иска. Точно така. И имаме този продукт до нас, Да. който също прави същото, защото е имал доста добър пример именно за това. Обаче, аз разграничавам творчеството на Ваня като изпълнител от това, което ти правиш, доста, защото то няма нищо общо. То няма нищо общо. И затова казвам, че това, което ти в момента правиш, за мен е много по-интересно от нещата, които правят съвременни изпълнители, защото има вътре и театрално, което си идва от тебе. В видеята има супер много театрално и начин, по който се случват нещата. Креативността идва от друго място, не е това, което... Защото не ти го казва лейбъл, не ти го казват някакви хора, които са събрали с така. Ами ние мислим, че този продукт, ти си така, сега се събуждам, какво, видяла си примерно нещо и после това е нещо, така изглежда, че това е нещото, което те инспирира. Инспирират ме буквално някакви най-рандъм нещата. Виждам тук черупка на земята и си казвам, ви онлайн са си направил диадема от черупки, лайнот. Аз сега ти гледам сторито и винаги съм така, той е епизод просто. И аз съм такъв, това е днешния епизод. Ако видиш, че за повече съм така, окей, I am ready. Тук ще има нещо. И така беше споделила някакъв албум на Сашка Васева по едно време. И аз взех да си го пуснах. На Камелия. На Камелия беше точно така. И аз си го пуснах. И бях такъв, айде, и сигурно една седмица само това слушах. Според мен си дигнал гледам слушанията на Камелия. И кое беше първото нещо, което те инспирира вече да направиш, освен кавари, защото ти правеше преди това кавари в VBOX главно. Имаше авторско. Не знам дали помниш нещо. Сега да видим. Айде. Когато ти започваше да правиш влогове, много отдавна говориме за далечната 2012. Да. Аз също правих влогове. Точно, да. Нещо как ти се казваше това там? I am weird. Да, което въобще не беше добро име. Но точно това, за което влизаш. Да. И реално ти винаги беше номер 1 в топ 40 там. Имаше авторски топ 40. Точно, да. Аз бях 30 и нещо, 20 понякога стигах. Имах едно клипче, което беше по-така, казваше се как да излезеш от зоната за приятели и то стигна малко нагоре в класацията. Но като цяло беше много интересно как тогава нямаше никой. Да. Никой не правеше такива влогове видеа, и какъвто и да е контент като цяло, авторски. И от VBOX тръгнахме всички, освен може би Цуро, който... Цуро не качваше в VBOX, точно така. Но Цуро е бил в мои видеа в VBOX, което със сигурност също е задвижило някакви хора да отидат при него. Защото когато ние с Цуро се запознахме, ние бяхме с сходни сабскрайбъри. Примерно той да е бил с 20 и нещо, аз да съм бил с 30 и нещо такова. Това са кои години? Това е... 2013-та. Да, crazy. В YouTube, нали, сабскрайбъри. 2013-та
се запознахме и 2014 сме се видяли на живо. Но аз пък точно в този момент 2014 ние сме качвали вече някакви неща с Цуро и аз 2014 юни месец си махнах видеята от VBOX. Да. Отидох при тях и бях такъв. Аз вече имах 100 000 сабскрайбъри 2014. Значи 2013 е било да сме били в началото с 30 и нещо и като имах 100 000 сабскрайбъри в YouTube, бях такъв. Няма качвам повече в VBOX, защото виждах как хората гледат на двете места и не знаят къде да гледат. И нямаше смисъл вече. И по-скоро не исках да качвам там. Пък то после вече естествено някакси те го купиха от телевизията тогава, нова телевизия. Майче и то почна, те си го превърнаха в нещо вече, което си е част от телевизията. Което пак работи, просто не е по начина, по който беше в началото. Това, което ти обясняваш, беше точно YouTube, ама на български. Абсолютно. И аз като бях дете, мега много... Аз бях супер запалена по VBOX, преди да започна да правя влогове, когато вече бях на 15. Да. Което реално беше много бриф момент, много кратък. Мисля, че за някакви 3-4 месеца правих. Да. И след това скринжнах и се отказах и отидох на актьорско и почнах да правя музика. песни. Да. Но и качваше и това във VBOX. Да, качвах и двете, но имаше един момент, в който се чудих аз влогър ли да бъда, музикант ли да бъда, защото аз съм израснала с Чарли и So Cool, Like и някакви английски влогъри. Ако някой от вас не знае кой е Чарли и So Cool, Like, проверявала ли си скоро? Аз я следвам все още. Така. И I love her. Аз не я следвах вече. Следвал съм го, когато беше Чарли и So Cool, Like. И тук наскоро. Е така от време на време имам някакви моменти, в които или искам да видя някой съученик или някой човек, който съм познавал. Дай се срещаш такъв, я да ви я копра. И съм такъв, я да видя. Аз не знам нищо. Пише, нали, Чарли и So Cool, Like, излизаме канала и аз съм такъв. Реакцията ми е Wait, what? Какво? Чакай. Все едно аз съм пропуснал много голям някакъв период, в който може би нещо се е казвало, нещо. Да. По никакъв начин не качваше нищо 4-5 години или нещо такова. И аз понеже следвам в Инстаграм и просто един ден имаше gender reveal и на което аз бих си помислил, че има дете. Защото ако само ми го кажеш така, те вече така, по този начин, като кажат gender reveal и аз само се сещам за тия партита, деца с всякакви неща вече и с самолет имаше нещо. Но аз кръшвах по него на времето супер много. Аз бях така, Чарли, ето cutest! И някакво... Хората с великобритански ютубъри, по принцип, тогава беше нещо. Беше huge. Никога не съм бил заинтересован от те бяха супер много и живяха заедно по всякакви къщи и си беше цяло английско комюнити, което аз супер много следвах. С един от тях на кафе. С кой? I wanna know. С Fun for Lewis. Окей. С него. Той ходи с Рая. Рая е българка. А що живее тук? Не живее тук. Беше тук само за малко. Рая е българка и те са, не знам дали са женени, но са заедно и са от много години. И просто някакво, това беше преди няколко години. Crazy. Да. Crazy. Но иначе аз не харесвам голяма част от великобританското там крю, което са там Зуела, разни такива. Аз въобще не знам какво се е случило, но като тинейджър аз не ги харесвам и никога не съм ги харесвал тях по такъв начин. Разбирам до някаква степен защо хората. Аз пък, примерно, някой с австралийски акцент, ако говори, повече ме... Пак хората много бях така... Те говорят с Аз буквално единствено нещо, което мога да изслушам с великобритански акцент е Хари Потър. Нищо друго. Иначе просто и единственият изпълнител с великобритански акцент е Лили Алън. Който мога да... Лили Алън, която ме следваше в Инстаграм. Да, бе! Чакай. Не ме следва. No, I don't know. Аз я следвах. И просто рандъм ли от някъде ми излиза, че Лили Алън ме е последвал. Аз съм такъв... Why? Видях, че следва 5000 човека и реших, че просто, защото съм отговорила на някаква стори, тя ме е последва, отследваме след това. Нямам идея. Може би просто е натиснала нещо грешно. Или може би хората, които се опитват да й развиват профила и работят за нея. Това е по-вероятно. Правят някакъв тракшън, който очакват, че ще случи нещо, което едва ли. Но ако е било отдавна, имаше някакъв период в Инстаграм 2018. Не много отдавна. Преди една година.
Се говорят и тук скоро. Защото тя ми е синвала неща. Чакай. Аз съм с Русалия. О, но. Аз съм в нейните диеми. Защото сме си отговаряли сме си някакви неща. Аз я слушам от много давно. 2018. Да, в принципе аз. От самото начало, да. Горе-долу от самото начало. Хрумвал ли, ти явявала ли си се някъде на нещо като кастинг някога? Само на X-Factor 2013. Тогава, това беше единственото. Какво очакваше, че ще стане от това, като се яви там? Защото това ти беше мотивацията да го направиш? Аз бях на 16 тогава и много като по-малко дете още от 16, много гледах Music Idol и всякакви такива формати, много ме вълнуваха, имах си фаворити, много се вълнувах и си казах, слагам годините, защото да не се явя, свира си на китара така или иначе по улиците и по някакви барове. Let's go! И вече там осъзнах, че това да ми казват какво да правя е абсолютно невъзможно. И да. Да, и то не изглежда точно така по този начин. Много хора са го обяснявали, че не изглежда по този начин, както като го гледаш на телевизия и че не е точно същото. С това, което хората имат като впечатление от X-Factor и подобни предавания. И че то си е малко машина, която много персонално изглежда като го показват, а не е толкова за хората, които отиват там. Малко е като меле. Мисля, да. И също, идеята е да пееш някакво впечатляващо, да правиш някакви вокални акробатики, което тотално не е моята схема. Да. Нито ги мога особено много, нито целя да ги мога. За мен е креативността, индивидуалността на всеки артист е това, което е интересно. Сърцевината, това, което има да кажеш, да сложиш на масата. За това си харесвам аз, каквито и да е артисти. А там не мисля, че това е. Това ще си правят сами неща. Това е много важно за мен. Да имат участие, айде не сами да го правят, но да имат участие в текста, в музиката, защото има хора, които не могат да пишат, нали? Окей. Обаче, за мен е целият пакет цена. А когато някой е просто изпълнител, тук скоро бях дал пример с една изпълнителка българска, която хората малко ме нападнаха, че... За кое? Една. Ма нещо лошо си казал? Реално не съм казал нищо лошо, освен че казах, че реално тя не си пише песните и тя е просто изпълнител, нали? Просто е певец, даже не е изпълнител, певец, което няма нищо лошо, просто да може да пееш. Реално в началото никой не си е писал сам текстовете. Много по-късно изпълнителите, артистите стават артисти и почват да си пишат песните, но първоначално е имало поети, които правят това. Да, но аз супер много имам такъв бив с стари песни, на естрадни певци особено, които не разбирам и съм задала въпроса на Леля. Аз чувам песен. Има едно за някакви 7 палави козлета, което не съм сигурен на кого е. 7 палави козлета? Какви са тия палави козлета, бе? Дават примерно фестивал, на който пеят този Васил Найденов. Той има много хубави песни, които са любовни песни или някакви такива. Не кринжваш като ги слушаш. В смисъл, ясно ти е, че е старо нещо, но не е остаряло по такъв начин, че да си такъв. Какво това? Пеят няколко човека. Дали този Веско Маринов, нали? Дали Веско? Веселин Маринов. Не се познавам с него. И дали той, и примерно минават няколко такива и накрая излиза някаква и пее 7 палави козлета и аз съм такъв брат. Ми звучи много яко. Това искам да разбера какви са тия палави козлета. Не звучи яко. Аз се обърнах и тогава в този момент, защото долу беше, нали, и ставам на Леля въпроса. Вие сте били хора над 20 години. Правили сте секс. Чувате тази песен и си казвате, знаеш какво? Това е яко. Защото има някои неща, които просто са ми несвойствени. Има някакви такива песни, деца слушам, които са стари, които има едно... Не знам дали нещата, които сега слушаме след 23 години ще звучат така. Някои. Може и да звучат. Но това ми е прекалено. И нещо, което на мен ми прави впечатление в момента, в всичко, което се случва тук в шоу-бизнес и че има някакви такива неща, но са много по-малко. И когато такова нещо се случи, по-скоро се мимва тип Джорджано, защото за мен тези котлетата и Джорджано са горе на едно ниво.
се минва и не е нещо, което ние сериозно тегваме. Нали? Ще сме такива, ха-ха-ха, не. И това, което ти правиш, е много on the verge. Yeah. И е много трудно да го направиш според мене. Защото това сравнявам го с като рапираш. Много е трудно да рапираш. Не, сравнявам го. Много е трудно да рапираш и това да звучи да не е смешно. Пак има тънка граница. И аз ако тръгна да правя неща, които други рапъри правят, ще звучи супер смешно. И това е... Ти как успяваш да си уловиш този момент? Улавяш ли го или просто го правиш както го усещаш и не... Каквото излезе. Но се старая да бъда лес кринч и мор кринч. Едновременно. В смисъл, хем си тейквам ноут, като направя нещо, съм така, слушам го след някакво време и съм, окей, тази част е лейм. Това не ме кефи. Да. Тоест, опитвам се да съм лес кринч за моите представи за нещо. Да. И мор кринч, като все едно да бъда още по-смела да се с всяко следващо нещо и да съм някаква... Това за някой 100% ще е супер кринч. Но това няма значение, защото мен ме кефи. И това целя да задоволя себе си и в същото време да направя нещо смело, което все едно ми е трудно да го направя. Кое е най-смелото нещо, което си направила до сега? И сега ще излезе... Кога ще го пускаш? Може и тая неделя да го пусна. Не знам кога ще го пускаш ти. На 1 юни. Окей. На 1 юни? Не, на 1 юни... Аз чух на 1 юни. Какво става? Живот и здраве ще видим на 1 юни какво ще стане, но сега на 1 ноември ще пусна 33 песни в 33 различни жанра по 33 секунди, който е един мини-албум, който правя, който се казва Affirmations. От Affirmations идва, просто се казва Affirmations. И просто си изразявам мнението 33? по някакви... са по 33 секунди. 33? Да са 33. Това е и са в 33 различни жанра. Ти се едно слушаш някакво снипет. Някакво не, те звучат горе-долу окей, флоуват горе-долу окей. Просто е като някакво най-странното радио, което си пуснал и е някакво... Това е много яко. Ще го има в стриминг платформите. На 1 ще имаме и събиранка на хората, всеки, който иска да дойде. Ще има шоу, нали, в бар Петък. Ние вече сме правили този спектакъл, защото той и шоу-спектакъл, да, който... знам с Алена там. Да, с Алена. Yes. Прощавам. Алена е много смешно. Да, не знам, аз просто го казвам, защото ние познаваме се, но не съм се обръщал към нея с името и достатъчно пъти, че да... Пък единственото нещо, което имаме... Така. Но единственото нещо, което имаме като Алена е това, което сме чували цял живот от жената с хороскопа. Herself. Да. Жената хороскоп. Това нещо ще има друг албум, който е отделен от това по-нататък. Това нещо е... Ти просто... това ни го подаряваш. Това буквално е просто подарък за всеки човек, който се чувства даун, се чувства някакъв тъжен, ядосан, фрустриран поради някакви причини. Просто трябва, ако има желание, да си пусне този албум Affirmations, за да се опитам да му оправя настроението. И това, което е целта ми и причината, поради която те са 33 различни жанра, е, че аз като съм тъжна по нея, имам чувство, че като си пусна нещо супер рандъм и съм някакво... Все едно се стряскам и излизам от стейта, в който така или иначе by default съм в този момент, в който съм ядосана на нещо или съм тъжна поради някаква причина. И мога да си кажа, това е много лейм, бечай ще го сменя това, но ме разсейва. И това е идеята на този албум, да те разсея от нормалните ти мисли в ежедневието, които може би са негативни в някои дни. И те са affirmations, просто са моите affirmations. И
Много се забавлявахме с Камен, докато го правихме това нещо. Преди 1 година ги почнахме всъщност. Това с Мама ти деба откачана, ще го има ли вътре? То е като Мама ти деба откачана. Точно стил Мама ти деба откачана. Няма някъде. Това го има в Spotify. То го има в Spotify. Част от албума ми, от EP-то ми до чуване. Да, значи това е вайба. Това е вайба. Обаче, знаеш, аз имам проблем с това. С Мама ти деба откачана? Що? Защото аз го чувам. Заради децата? Не. Заеби го това. Друго е, не. Просто аз го чувам, виждам го, има визуал. Това нещо. И съм такъв. Чакам песента. И съм такъв. В един момент разбирам, че това няма да е песен. Нали? Света ми е малко така разбита. Да, може би трябваше да се хвана в ръце и да го направя на песен. Винаги, чакай, можеше. Защо може да станеш на 80 и си така, знаеш какво? Мама ти деба откачана. Не е лор. Да си го направя сега. Абсолютно. Има хайп за тази песен, на участие я търсят. Искат я, пеем я често, я правим цялата това ми е един от най-гледаните рилове, мисля, че. Не, в TikTok също беше гледано, но ми е един от най-гледаните рилове. Не знам към колко има, може би към 400 хиляди гледания, нещо такова. Бях в колата, тук долу бях в нас и си го записах това. И то просто му е много найс му е вайба. Точно е. Там, къде трябва да е, там е. Всяка дума, начина, по който въпреки, че просто е Мама ти деба откачана няколко пъти, е важно как. Това е пример за това, че важно е какво казваш, факт. Важно е обаче и как го казваш. Вайба е много важен. Начинът, по който го предаваш на хората. Това е за мен и различното. Да. It's very nice. Начинът, по който при теб се получава това нещо, аз не съм го виждал при някой друг в съвременните. Има от 2000-та година, може би, хора, при които е имало подобни... Аз съм много голямо хипи. Според мен на това се дължи вайбъра ми. Не съм сигурен дали е това само или просто си е начинът, по който ти си съществуваш по принцип. Защото хипи дори в момента по-скоро то пак е тип бунтарско, нали? Да. Пак е тип... Просто е по... Защото като хората кажат бунтари, си представят, нали, че нещо... А ти си някакво така... with love. Което е също много така освежаващо да виж. Аз се мъча за някакви български думи, защото хората 100% ще има някакви хора, които ще са такива. Защо използвате толкова английски думи? Аз ако мога говоря само с чуждици и да не съм така, някакви хора го мислят това за неготино. Да. Много по-лесно ще ми е. Напрягам се. Аз се напрягам винаги като... Чуждица. Да. Но това израснали сме в интернет. Да, според мен хората, които това ги дразни, трябва да свикнат с това. И да не е проблем. Но всъщност affirmation е изцяло на английски. Да. Факт. Което аз си се кефа да правя неща и на английски. Това ми е втория проект на английски. Като... Да, ще видим какво ще стане. Но ми е кози да имам и песни на английски, за да мога да си пътувам по света и да си буквам участие в най-рандъм баровете. Това също е яко, да. И let's go, сега ще ви говоря и ще ви пея един час. Хората в България не го правят или когато го правят е малко... Има го вече. Така ще го обясна. Вече го има. Не създават нещо, което го няма. Не създават нещо, което си такъв... Защото Ера и Стрефи, когато стана това с там тая песен, дето тя е с една зелена така грейка с лилав пух. Трябва да ти покажа. Така. Коя година? Не знам. Ето това. Ти като го видиш на тъмнела ще се сетиш това. Сетих се. Преди 7 години. Тя си го беше направила на албански. Да. Имаше много малко английски думи вътре. Да. И въпреки това стана хит. Много българи се опитват да правят нещо, което да е на английски, само на английски. И аз го чувам и съм такъв. Аз съм чул 15 такива неща. Нали, ако вкарат българска народна някаква така, ако вкарат нещо, което както Росалия прави, нали, тя си го прави в испански само, въпреки че има на английски неща вътре в испанския тя. Да.
тогава вече стигаш до някакви хора, които са други. Ама така, аз ще направя песен на английски и тя ще звучи като 10 други изпълнители, които вече съществуват на английски да правят песни. Така че за мен това, което ти правиш, пак е различно, дори сравнено с това, което правят извън. Има от време на време по някоя българска дума. Мисля, че в 2-3 песни. Но така е, то е много рандъм като концепция. И аз не знам въобще. Също там тръгнахме, че това е най-смелото нещо, което... Да, защото е много рандъм. Да. Няма такова нещо. Какво е това? По 30 секунди. Но получих факс миналото лято, 2022, че трябва такова нещо да се случи. Пусна ми мухата реално Юли от Молец. Бяхме на един сонграйтинг кемп и нещо се гмуркахме в морето. И той беше такъв: ти що не направиш един TikTok албум с песни тип Мама ти деба и с все по-добре ще става, както го спамиш по лайфа. Такова албум. Вау! Окей, бях така, обещавам ти, че ще го направя. И стиснахме ръцете. And here we are now. Някаква година по-късно. It's happening. Ние вече го правихме на шоута 3 пъти и става голям купон. Нищо, че е на английски, което с миналия ми проект на английски срещнах тази стена. Точно защото, както казваш, той беше кют, миналия ми проект просто е като нещо, което си чувал и преди. И няма... Boys ли да, I love me, I love boys. Това много ми харесваше на мене. И въпреки, че го има подобни неща, харесваше ми. Кют беше, но не беше нещо вау, не беше нещо, на което да танцуваш. И тогава осъзнах, че на лайфа, като ги пея тия песни на английски тук, защото аз все пак съм бейс тук и тук си работя и си живея, не става. Доколкото са Formulations, взех си този ноут и сега се старах да става за все тая на какъв език. И става, защото просто има много танцовални песни, има големи шокове в таковата. И но ще видим. Ще покаже тази смела стъпка. На къде ще доведе. Кой беше момента, в който си каза: добре, аз защото мисля, че така ти се е получило. При мен беше така. Сега не знам дали при тебе е било така. Обаче някакъв момент, в който си така: аз май вече съм певица. Певица ли съм? Не съм певица. Минава ли един месец, имаш участие с такъв: певица съм. Всеки ден. Така? Всеки ден все още съм някаква така: ще аз живея от музика от 5 години. What the fuck? Някакво супер крейзи е. Да. Има моменти, в които, особено като имам примерно няколко участия, всеки ден имам участия. Примерно в продължение на седмица. Лятото имаше такова нещо, което не ми се беше случвало до сега, всеки ден. В продължение на седмица. И бях някаква така: I'm really doing this. Да. It's nice. Да. Но постоянно ми се случва. Все още. Защото имам, че има хора, които не го мислят. Така и просто такива подписали с някакъв лейбъл или имат някакъв договор с телевизия и знаят, че така и така, нали, това тяхното се случва, но понеже ти си го направила сама, аз съм си го направила сам. И в един момент съм такъв: те верно ми плащат да правя това, което правя. Аз наистина го правя сам така. И ти е някакво странно, защото не очакваш, че това ще се случи. И даже мисля, че е по-сладко така. Сладко е много и може би е много сладко, примерно в моя случай, като един независим музикант, който си е спонсорирал всичко сам. Е скъпо, принципно. Да, реално е доста скъпо да направиш музикален продукт, като аз съм супер мега блест да имам приятели, които са супер талантливи. И за видеята. Работя с най-добрия си музиката приятел, също е Жоро. Много добра. Да, аз още в началото имах гръб от двамата ми най-добри приятели, Жоро и Явор, които са на моята възраст, които са артисти, които правят супер готини неща и това определено нямаш как да се случи, ако нямах по пътя си и продължавам да имам все нови и нови хора, които правят нещата for the sake of doing it, а не за пари, защото аз особено в началото просто
пари не съм притежавала. Да. И сега все повече и повече, нали, почват да се събират някакви пари от участия и неща и от време на време реклами и вече става, нали, по-лесно сякаш със всеки проект, но пак лудо е. Имаш ли го този момент? И си мисля, че много бих си изкефила някой да ми помага да имам някакъв гръб финансов at some point от някакви хора, с които гледаме заедно. Да. Еднакво на нещата. Но това ще си стане с времето и когато това нещо се случи, тогава ще бъда супер релифт и ще съм така, аз знам 2200, толкова много време съм живяла просто за да събера пари за клип до следващия и до следващия и до следващия. И така че да си имал това джърни преди това. И сега, примерно, в момента имам 2 менеджера, което 5 години преди това не съм... Нямаше да си представиш, че така ще са. Не съм си... Не съм могла да си представя, че би било толкова... Тоест, в някакви моменти съм искала някой да ми помага, но все едно в началото много аз си знаех уж какво се случва. И аз бях в началото, да. Само аз ще правя всичко. Да. Не се случват така, нали? За реклами, за разни такива неща. Просто не става. Да, особено като ти трябва да говориш с някакъв... Да пишеш имейл, те като ти кажат, това си е съвсем друга работа. Пиши имейл, не знам си. Аз много дълго време го правих това. И аз 3 години някъде, 4. От 2012 до 2017, всъщност. Това 5 години ли са? 5. Аз го правих до преди от март месец вече не го правя тази година. И живота е хубав. По-хубаво е, да. Nice. Да, по-хубаво имам време да си пиша песните, да си ходя на пилона, да си живея живота спокойно. Най-якия кадър, сега като каза пилона, най-якия кадър ми е морето с пилона в песента. Точно, нали, както е толкова як този кадър. Ако не сте гледали видеото на Мечка, отидете и го гледайте. Masterpiece. Просто... Again. It's so good. И такова не съм виждал. Не съм го виждал. Сигурно някой някъде го е направил, защото това е едно от нещата, които хората понякога намират и примерно ти пращат. И такива, вие сте го взели от тук. Никога не е. В света има много хора. Сигурно някой някъде в Аржентина, примерно, е направил такова видео. Просто защото хората имаме сходни идеи. Да, и те се пращат по едно и също време и реално който реши да я направи в реалност, той я прави. Да, а дори 2 човека да го направят, нали, това не е лошо, просто много ми харесва изпълнението на това, как сте го направили цялото. Супер, луксозно е, това е снимано във Варна. В Равда. Къде? В Равда. И е просто на бетонно такова снимано. Да, на кей. Никой. Сигурно толкова тъпо изглежда иначе сетинга на това нещо. Пък вие сте го направили някакво мега лъкжуриъс, такова мега луксозно. Ами, Пламенков, да, жив и здрав. Благодарни сме много. Мега добро. И от начина, по който аз го виждам поне, за мен, това, което си правя сам, има случаи, в които хората, особено в самото начало, вече когато съм започнал да изкарвам пари от това нещо и са ме питали, добре, защо не си купиш? Какво си? Защо не си купиш? И аз си мисля в моето съзнание някакво такова, вижте сега, преди 2012 година, даже преди 2014 година, аз не съм имал пари. Не мога изведнъж да започна да си купувам всякакви неща. Не, според мен вече сме били пораснали до такава степен, че тя и майка ти никога не те е разлигавила с някакви неща, така или иначе, че аз просто нямам тая потребност. Аз дори не се сещам, че това е нещо, което ще ми трябва, което хората са такива. Що си купиш кола за там, примерно 100 000 лева? Не бих си купил. Така, с тия 100 000 лева ти знаеш, аз ще направя. Да. Къде ми за какво ми е, Или, що не си купиш най-новата, най-скъпа камера? И аз съм така, защото просто ми трябва да снима в HD и да снима добре. Не ми е нужно да дам 6000 лева за камера. Нали, за това, което аз правя. Да. Просто не го виждам като нещо смислено. Имало е случаи, в които съм давал пари за техника и това е нормално, но е било това, дето ще ми трябва.
А не просто да си купа нещо, защото ще... Аз в момента съм в такава ситуация с телефона ми. Аз съм с iPhone 11. Аз съм с iPhone 15. Amazing. И виж го, изглежда pretty good. В смисъл, нищо му няма. Very nice. Просто вече камерата, нали... Да. It's not the best. Но си казвам, тия 2500 или колко там струва, ще ми трябва с максимална памет. Да. В смисъл, не мога да си взема някакъв с аз 1 терабайт. Нещо, да. И с 8 гигабайт. Абсурд. Да, аз имам много снимки и не ги чистя. Да. Аз почнах, аз си почистих малко. И така да сега съм пред тази дилема. Дали да си взема нов телефон, но в същото време съм такава. Girl, преди, за да стигнеш до въобще колебание, дали си вземеш нов телефон, това трябваше да е на сол, да се разпада в ръката ти, да не можеш да се такова. Къде сега такива неща? Тия пари може да ги вложиш в новите песни, в толкова много неща. И съм така... Виждам, че и ти си като хората, които не вярват в кейсове, аз също. Просто аз нямаше да си го купя този телефон, защото имах 14 iPhone. 14-ката и отидох, но и беше 256 гигабайта. И плащах за iCloud пространство, което е по 21 лева на месец вече. Преди като почнах да плащам беше 15 нещо или 16. И те го увеличиха. И аз всеки месец плащам, за да мога да си съхранявам снимките и си казах, искам 1 терабайт телефон. Не мога да продължавам с това нещо. И 512 няма ми стигне, защото 500 гигабайта са ми само снимки там. Да. И... той особено като от години си с iPhone. Аз никога не съм бил с един и същи iPhone повече от 1 година. Вау! Откакто имам iPhone 4. Very luxurious. И аз си мислех, че това ще е такова... Това ще е. Сега с 14-ката аз ще съм 2 години. Отидох да си взема лаптоп. И стръгнах с лаптоп и телефон. Мога да схема пък е... Бях такъв... Окей. Винаги си купувам 2-3 модела преди този, който излиза от този OLX, втора ръка. Топ. Но просто с максимална памет. И този наистина нищо му няма, освен че е бавен и ме дразни и че камерата съква леко. Не. Но, я да видим. Но така да казвам си... Сигурно ще ми потребят тия пари за нещо друго и съм така засаня масива в телефон. Искам да видиш приближението. Вау! И по принцип, защото така изглежда малко странно, но като снимаш, изглежда една идея по-добре. Вау! This is so това е толкова далече! То няма общо! Мило, откривайки нов телефон. Аз не смея да гледам телефоните, защото съм някаква... Добре, бе, чакай. Това не е интересно за хората, но просто искам да... Няма толкова огромна разлика. Да, ама... Това е такова ревю на iPhone. Обаче толкова добре, че това е 11-ка. Има сходно горе-долу. Ако ги покажеш на някой човек, това е от тея какво ще накара дете от средновековието да изпадне в кома. В смисъл, ако покажеш на дете от средновековието тези две видеа, той на двете ще се изкефи. Така е. Така че, exactly. Заслужава ли си да дадеш толкова пари? Искам да кажа, понеже мисля, че много млади хора те гледат. Да. Няма значение богат, беден, имаш ресурси, нямаш ресурси. Да. Имаш ли желание? Винаги има начин. И с много малко можеш да направиш мега много. Така че, Много хора си представят, че това да направиш нещо е нужно да имаш най-скъпото нещо. Пък аз съм направил нещо с една камера, дето струваше 200 и няколко лева от Технополис. Имах по 100 и нещо хиляди гледания на всяко видео, което качвам от 2012 година. Без микрофон, без осветление. Аз чаках да светне... Това беше най-неприятно, честно казвам. Чак 2015 си взех осветление. Чаках да е светло и най-гадно ми беше есенно време и пролетно време, когато имаше облаци. Да. Защото само ми се сменя светлината, на която снимам и примерно снимам и
се появят облаци и аз почакам така 10 минути да си продължа видеото, защото после ще се махне облака. Така че дори и тогава съм правил толкова гледания на видеята, значи не е било това колко ще е скъпо нещо, което ползвам. По-скоро е точно това, което имаш като идея. И аз затова казвам на хората, ако ми дадат да обработвам, малко така го казвам, и на тенджера да ми дадат да обработвам видео, ще го обработвам. Просто защото аз знам как ще изглежда видеото накрая, като го обработвам. Мама, пуснеш на всичко да обработвам. И на Movie Maker, деция на обикновения, пак ще го обработя. Оле, Movie Maker, колко много... Там си прекарах цялото детство. Аз не, и качвах някакви много рандъм, много лейм клипове в VBOX и само целях да бъда в топ 40. Значи, от дете се старае нещо в тия платформи за... платформи. Това се е отплатило, така да се каже. И знаеш ли, имах един период, в който примерно взимах клип на Бейонсе, песен на Преслава и монтирах по него как Бейонсе се едно пее "Нямаш сърце! Чуваш ли как сърцето ми бие най-тъжната Защо сега искам да чуя Бейонсе как ще пее наистина Преслава? Плаче ранено, не иска да скрие, че без любов умира. Не е добро, наскоро се сетих за това. Няма ти го казвам, не е много добро. Наскоро се сетих за това. По принцип Бейонсе да го изпее. Това ще е много добро. Тя ще го изпее. Или Преслава да изпее нещо на Бейонсе. Това също ще е яко. Да. Имам нужда да юнайтнем света. Имам нужда от това. Много от изпълнителите, сега само за изпълнители ще кажа, защото имам нужда да качват неща, които са по-те. Защото някои от тях качват само фотосесии. Да. Преслава качва повече себе си. Снимала се с телефона. И това повече ми харесва. Но да показват повече себе си, защото хората се чудят понякога това при теб как работи, той защото ти показваш себе си. И хората очакват да видят теб, те не очакват да видят продукт. Да, ти мога да си снимана за някакво списание и да си качиш снимка. Даже тогава според мен има по-голям ефект, защото хората са така Мила не се е снимала, просто е така в леглото, как лежи и е качила снимка. Обаче на мен просто повече ми харесва това. Така че начинът по който аз започнах да правя видео, беше по подобен начин. Има и предвид, че когато аз съм бил на 15, YouTube вече го имаше от 1 година. 2006 година. И тогава качвах как сме играли Федербал навънка. Помня си зората на YouTube, Шейн Доусън. Това даже беше по-късно малко. Може би към 2008-2009 беше това с Шейн Доусън и разни такива. И по същия начин, както ти говорихме си, на който приличава някой, ти каза Сенида, което аз честно казано не виждам, но аз имах момент, в който хората оприличаваха един от персонажите на Шейн Доусън, който даже не се сещам как се казваше, само Шанейне се казваше. Шанейне, да. Го приличаваха на Силвето. И аз бях такъв, то няма нищо общо, защото Силвето е фолк, поп-фолк. Силвето може да е съвкупност от Сашка Васева и всички такива руси поп-фолк певици, но не е нещо, което е взето от Шейн Доусън, примерно. Така че аз те разбирам как някой ще каже, че вижда Сенида, ама аз не го виждам. При Сенида аз виждам как някой би могъл да види Сенида, защото Сенида ми е голямо вдъхновение. Защото аз получих факса, че трябва да направя албум с поп-фолк елементи примерно юни месец миналата година. Първоначално си мислих, че ще бъде на английски, за да е съвсем странно. Но след това, след като направих този проект на английски и видях, че не ми е толкова вайба, реших, че трябва да е някаква много странна смесица на езици. И започнах много да слушам Сенида. И бях някаква, окей, тук има нещо, което е вайба, който търся. Така че аз съм супер инспирирана от нея и виждам как някой би бил такъв, ти я копираш. Но реално не я копирам, аз съм инспирирана от нея и си правя това, което мене ми харесва. Но така не съм intentionally взимала нищо от нея, освен вайба.
Просто вайба, който тя ми е дала, някакси съм го преработила да работи за мен. И тепърва ще експлорвам. Сега този албум го пиша в момента, така че не знам на къде ще отиде. Розалия супер много ме инспирира. Много артисти и мъже и жени ме вдъхновяват, така че със сигурност ще има по част от всеки един от нас. Но според мен това ни е тук задачата да се вдъхновяваме от някакви хора и да не да взимаме мотамо нещо и да сме такива ето. А просто аз в този контекст на нещата, от които съм се инспирирал. I don't know. И гледам да не чувствам вина, все едно, че съм откраднала от себе. Защото наистина това не ми е било интенцията. Аз имам клипче от миналото лято, как и правя кавър на нейна песен и в описанието в Инстаграм съм някаква така енергията на тази жена, увереността, с която тя стои. Това е нещо, което аз искам да имам в моя живот. И наистина се надявам да ставам все по-уверена с времето. И така. Според мен вече ставаш. По това, което аз наблюдавам в последните 2 години, особено много повече. Това според мен става и почваш да си вярваш повече, което е хубаво, защото ти си вярваш, защото знаеш колко можеш, обаче в един момент почваш да си такъв, да се поотпускаш в това, което си вярваш, което е хубаво. Наистина се надявам. Защото има дни, в които съм някаква така, много е страшен този живот. Какво правя? Хора, трябва да пускам неща, хората да ги слушат. I'm scared. Нали? Стръгълвам с self-worth доста от винаги. То много от нас, майче. Мисля, че всички, мисля, че всички го имаме. Просто колко позволяваш това да е нещо. Аз в началото бях така и за първата книга си спомням, че не изпитах удоволствие от това, че съм я пуснал дори. И вече 2016 към края изпитах удоволствие. И вече бях такъв. И сега съм такъв. Нещо, като някой много ще говори, да са и бе. Не ме интересува. Аз си знам колко мога, знам какво съм направил. Защото в момента, в който аз трябваше да съм най-щастлив все едно от това, което съм направил, аз го нямах това, защото по-скоро ме притесняваше какво казват хора, буквално няма толкова значение. При мен е малко едно аз какво ще мисля за продукта. И дали мен ще ми харесва на финала. И мисля, че до сега с всичките ми релизи, с които съм правила, като изключвам някакви сингли, мечка и покемон, защото те реално ме кефат много. И при тях съм била Zero Regrets. Но примерно в първия ми албум и 2 EP-те след това, след всеки един сме така, може много по-добре да стане. И такова не мога да слушам, защото просто съм тук трябваше и какво сте. И сега, за първи път са Formulations, май ще имам този шанс да съм някаква изгорена. Да, това е като порастваш, според мен се получава просто. Да, реално е много готино да порастваш и да наближаваш 30 е да shit. Аз който съм минал 30. На колкото и да е, защото имам чувство, че поне аз с хора от всякакви възрасти прекарвам време и съм забелязала на някакви, които са още нямат 20 или са в началото на 20-те, малко са такива, живеят с притеснението, че вече към 30 не си млад и въобще, че все едно имаш някакъв expiration date, който и са такива, аз съм... Ако сега не го направиш... Аз съм усещала даже от мене много късо, някакви много малки, 16-17 години, как ме гледат като... Нали, като тя вече е голяма. Не! Няма такова нещо. В смисъл, няма някакъв момент, в който си такъв аз вече съм сериозен човек. Който, върши. Има хора, които искат това и го случват и стават лели и чичковци на 25. Има много такива примери. Имаме такива. Аз вече не съм приятел с тях. Това е за някои хора, които аз лично си познавам. Те не са популярни, просто...
точно това, което ти обясни. Всеки се сеща за такива хора. Което няма лошо, това е техния избор. Аз не ги съдя за... аз ги съдя за това. Обаче нямам против това, че те са го направили, по-скоро... Така им е уютно, да, така те сигурно гледат към мен и си казват... В това още ли качва TikTok видеа? Няма ли да работи то? Да. Но каквото си избереш. Аз вярвам, че сме ageless. Аз мисля, че сме просто някакви души, слязли тук на земята и сме в някакви тела, на които сме придали такова огромно значение, че си опъваме и си слагаме и си чупиме носовете, за да изглеждат по-добре. А реално няма никакво значение. Да. Есенцията е съвсем друга. Есенцията е в твоята душица, в това какво искаш да сложиш на масата, как искаш да се държиш с хората около тебе. Всеки ден като станеш, дали може да направиш деня на някой човек малко по-добър. Дали има много по-важни неща, за които не е много тренди да ти пука. Но се надявам да става все по-тренди. Мисля, че започва да става. Особено с това, което ти казваш, че ние виждаме по какъв начин хората стават еднакви. А мене ми се случи... Страшно. Аз живея в студентски град. Да. И ми се случва от време на време мъже много да ме стерват. Много да ме стерват. И аз съм така... Това дали е защото съм натурална. И си мисля, че... Говорят и за някакви чичковци от време на време и такива... не мисля, че знаят коя съм. Не мисля, че е някакво... тя е тая певица и затова да ме стерват. По-скоро ме стерват като пиче. И съм някаква... Дали просто им е ход... Че нямам никакви неща. Защото това ще стане в някакъв момент секси, защото... Буквално видях една, която вчера си мислех, че аз я познавам и не я познавам. Но тя изглеждаше като много хора, които аз познавах. И малко се стреснах. И си викам някаква, що го правят това? Защото никой не е виновен. Не, то е колективно се е случило. Колективно сме се преебали жестоко и аз също стоя и се гледам в огледалото и съм някаква. Какво няма ли те малко по-добре? Е така, тук, кое това го няма. Дали да си го направя в някой... Някаква... Girl! Не е това идеята. Просто... не. На мен хора са ми казвали, ама ти, защото изглеждаш много по-младолик и затова не искаш нищо да си правиш. И аз си мисля как има някакви неща, които бих си направил, ако може да си ги направя, ама няма да си ги направя. То не е лошо да си го направиш. Особено пък, ако това нещо наистина ти пречи в ежедневието да си ход, да се чувстваш ход. Аз страхувайки се с носа си да направя това, което трябва да направя, защото не мога да дишам с едната нос да пуше. I'm not doing it. Аз просто имам страх от това. Имаш много хубав нос. Не, махни дали е хубав нос. Аз имам страх от това някой да ме оперира. Нищо. Ако случайно падна по лице и си щупа носа, съм такъв, окей, сега така ли ще съм го щупа, ще го правите и ще направите това не трябва, защото ми е изкривена се едно преградата отвътре на носа. Аз да отида, да си го направя, аз просто да стана и да кажа, значи ще дишам през устата сигурно 2 години и тогава ще отида. Съм такъв, окей. Що им казвате? Аз имам така нещо, което направих и скоро си мислех, че хората, които имат силикон в устата, усещат по този начин. Оказва се, че те усещат нормално устата си. Аз не знаех. Мислех, че усещат по-гумено такова, нали по? Не. Аз 2020 си извадих мадреце тука и те ми засегнаха някакъв нерв. Аз там пих някакви хапчета, но то след там 20 или 60 дни, не знам, 2 месеца горе-долу, ако не се оправи, няма да се оправи. И сега долната устна не си усещам и е като гума. Ма все още? Ето няма да се оправи. Ти не можеш да ги съдиш. Защо ще ги съда? То беше много сложно, защото първо аз отивам на 30 години да си вада мадрец. Това е първия мадрец, който аз си вада. Което само по себе си е малко притеснително. Отдолу мадреците ми влизат под другите зъби. И те вече са влезнали. Те вече са пораснали. То няма, нали. И реално те беше под 3 други зъба. И те трябваше така да цепат венеца. Добре, че го извадиха. Няма оплаквания. Защото само не си усещам долната устна и е като гума. Това е. И брадичката си я усещам, обаче е такова едно. Иглички имам непрекъснато. Така. И сега непрекъснато се хапа, като трябва, защото долната устна, нали, особено, си я хапа, защото не се усещам.
то ме заболява, защото то си ме боли отвътре, нали, това дето е по-скоро, тук където е. То сигурно не е нормално, аз така както правя, хората не правят така сега. И аз буквално си я дъвкам устна, нещо. Обаче е тук по-надолу и отхапвам. Ям баничка. Отхапвам. И трябва да вляза в едно спиди. Ям баничката и влизам в спиди. И беше странен вкуса на баничката, нещо. И влизам и говоря на жената, а жената е такава... То кърви. Ама цялата ви остави в кръв. Аз дори не се усещам. А то просто се е разкървавило и аз целите зъби и бях такъв... Окей. Ама някакво да направя. И го разказвам на приятелка и тя, защото знае, нали, как такова, и я питам, тя има. И аз я питам, ти не си усещаш, нали, устните, така, и тя. Не усещам си ги нормално. Няма разлика с усещането ми преди. Аз съм такъв. Защото аз винаги давах примера на хората. Това е едно, като имаш силикон. Не. Като имаш хиалурон, Не. Оказва се, че това няма. И такива неща мен малко ме притесняват всички свързани неща с това да променя нещо по себе. Ако ще стане така. Да. И да не трябва оперативно нещо да направя. Ми е мъжно, че просто някакви хора живеят с това, че е проблем. Включително и аз от време на време съм такава. Тук това въобще не си го харесвам, защото имам голям нос и гледай, то ми прави тук. Нали някакви неща, да си виждаш. И с такъв... Защото не седиш да се гледаш непрекъснато. Имаме проблем. Нали? Това да живееш в проблем, заради нещо, което ти е във външния вид, който така или иначе се тая. Не би трябвало да ни пука толкова. Отдолу зъбите ми са криви. Ама много леко. Така. Виждаш ли граца? Едно на друго. И аз го виждам това. И отивам при моя заболекар и съм такъв, мъдреците са пораснали, толкова, че са ми избутали зъбите, трябва да направим нещо. И той ще знае, че съм 5 за 6 и не ме слуша главата. То е примерно 2016-2017 нещо. Това. И той вика, я дай видеа от 2012. И аз изваждам видеа, нали, дет съм качвал. И виждаме, зъбите са същите там. Той вика, да, това ми е ясно сега какво си направил. Гледал си се в огледалото. И викам, да. И той вика, просто нормално хората не седат да си разглеждат така зъбите. Прибирай се, нищо няма да правиш. Те си така, няма да ги промениш. И той ми е забранил да си променям зъбите, каквото и да е да им правя, да си моите зъби, докато може да са моите зъби. Да. Защото той вика, това е характер. Ти, когато направиш, когато махнеш тия неща, и спираш да си ти. Почва да е нещо друго. Супер статистични зъбите. Да, не. Той така, нали. Ходи, наспи се, прави нещо и ще забравиш. Реално, наистина, никой не те гледа толкова концентрирано, колкото ти сам се гледаш. Точно. И дори бях чел нещо, което беше точно, че хората като те гледат, те виждат по спомен главно. Те виждат, защото те вече са те виждали. Да. И дори някакви моменти, в които ти имаш пъпка горе на челото някъде и си такъв... И те даже не го забелязват, защото те по спомен не те разглеждат непрекъснато. Трябва много така да седат, нали, да те гледат. Пак то е нормално, хората не седат така да се гледат. Тъй, че по-малко обръщайте такова внимание на външния си вид, което да ви пречи. Хубаво е да гледаш, да изглеждаш добре, да се чувстваш добре, даже по-скоро. Обаче е много лошо да изпадаш в крайни ситуации. Да. Точно, да, реално, ако носиш любов в сърцето си и мислите ти са някакви красиви и желаеш доброто на всеки, ти ще си хубав. Ти ще си хот. Ако отвътре е това е огромно клише, но е абсолютен факт. Се показва и отвън, точно. Абсолютно. Мисля, че ти успяваш да го направиш това нещо с музиката си, което е много, много, много хубаво. Защото е рядкост. Принципно хората не успяват винаги да изкарат емоцията навън по този начин. То е като терапия. Писането на музика. И аз тук с новия ми албум деца пиша. Трябва една много сериозна терапия да направя, защото имам близо 20 песни. Едната има припев, другата има куплет, третата има бридж. Само в смисъл започнати и са едни така на 30% висят. И сега просто трябва много концентрирано да си налегна, да си свърша работата. Аз те разбирам, защото книга си пиша в момента и понеже имам вече 2 книги, които са били
по този начин комедийни книги, но те са от 2015-2016. Да. И сега так ти е ясно колко кринжвам от тия книги, как те не са нещо, което аз съм в момента. Да. И литературно не са нещо, те примерно са 2 от 10, 3 от 10 литературно. И сега първо искам да е 6-7 от 10. Второ и като вече си го правил, имаш други очаквания от себе си. И вече абсолютно. Пък хората сигурно няма да го забележат по този начин. Хората, които ти се кефат, че се изкефат. И те може да го забележат. Всичко, Не, те може и да го направиш. забележат, те, които са чели предишните и да са така. Добре, това изглежда като нещо, което е по-добро. Като... Да, но както ти казваш, те ще се изкефят. Виждат левела, но като цяло, ако си имаш някакво комюнити от хора, които те не обичат, анализират така. както аз всичко, и ти имаме късмета да имаме, те просто се кефат да прекарват време нали, с нашата енергия. И аз съм супер благодарна за това. И много обичам в Инстаграм да си пиша с всякакви хора на всякакви теми. И той е някакъв форум. В смисъл, ние имаме някакъв форум. Да. Но така да разбирам, той е някакво състезание със себе си. Точно. За да си по-добър от миналия това, път. което си направил, да. И аз съм така, искам някакви нови флоуве. Тук някакви нови текстове, думи, готини думи. Може би истинската свобода ще е тогава, когато това не го правя със себе си. Да се състезавам със себе си. Ама сигурно ще... Бионсе го е казала. Какво е казала? Ми казала, има там някакви 7 правила на Бионсе за успех или някаква така. Това звучи като библейското с 7-те Божи... 7 за Бионсе заповеди. Само, че това според мен 7-те заповеди на Бионсе ще е по-добро като... И ще го спазвам повече. Аз ги имам някъде записани в един тефтер, но едно от тях беше единственият човек, с който ще се сравнявам и с който ще се състезавам. Това съм аз. Аз пък възприемам единствения човек, с който ще се състезавам и ще се сравнявам, това са родителите ми, защото те си създали травмата за това, че трябва да направиш нещо по-добро и като вече си го направиш такъв, you know what? I did it. So fuck you. So, малко по този начин. Състезаваме се със себе си, това е какво да тичаш срещу себе си, да бягаш срещу себе си. Аз така се чувствам всеки път, като правя такова нещо, ама има нещо сладко в това, така че аз съм... Ти като пишеш особено и в моя и в твоя случай, ти тия думи ги пишеш сам. Да, те идват от теб. И си сам при мен не идват от мен, по-скоро са пратени от Бога Вселената, ангелите, каквото и да е това по-голямо нещо от нас, от което аз черпя този сорс. Аз съм просто приемник, аз съм просто някакво радио, което трябва да настроя на правилната честота, което изисква аз да се лиша от това примерно, да излизам и да се напивам и да се правя на гъс и да съм парцал. Да. Защото след това... Или някакви супер много неща. Да изисква да ходя... Сега усещам, че изисква. Да. Преди работеше, докато се правих на парцал, писах първия си албум, горе-долу така е написан. Но сега вече усещам, че това, което имам да правя, изисква друг вид дисциплина и отдаденост, която до сега не съм влагала. И за да имаш някакси тази връзка, за да мога да стане и това, което пишеш, да е легит нещо, което си струва, не знам, трябва вяра и пространство и време да отделяш, всеки ден да отделяш време на това, което аз в момента говоря, все едно знам какво правя. Абсолютно. Казах ти, имам всяка песен има по едно пръстче, другата ухо. Много съм далече от това да съм в толкова добра комуникация с Бог, Вселената и ангелите всеки ден, че да мога да пиша всеки ден уникални неща. But I'm getting there. И с постоянство всичко става. Постоянство и уважение. И това, което с това ще завърша, всъщност нещо, което ти каза и малко по-рано и сега също. Едно от най-сигурните неща, които ме накараха да се чувствам аз най-сигурно, беше когато вече пораснах на 25-6 години и видях, че възрастните хора около мен също не знаят какво се случва в живота им. Защото като бях по-малък си представях, че всички знаят какво правят. Че те създават тази илюзия заради... Да. Не знам заради какво. Не знае. Никой почти не знае точно какво прави. Дори хората, които са много успяли. Защото това са и поемането на рискове. Това. Не знаеш какво правиш, но го правиш и
малко си сигурен какво ще стане, но повече се надяваш какво ще стане, така че пожелавам ви да рискувате повече. Не, ами ние сме си душици, няма как да сме от желязо и да сме Точно. Знам. Моята дума е правилната дума. Да, и аз това го съзнавам, като си говоря с някакви възрастни и ги виждам как са по-имачури от мене в реакциите си. Точно. В това как се палят за някакви безсмислени неща. И да, всеки трябва да излекува детето в себе си, което не е толкова тренди все още, особено в България, но и това е нещо, което нашите родители трябва да направят. Защото реално да са живи и здрави имат още време. Не това, което аз се натъжаваме, като вие някой възрастен, който е решил, че вече всичко знае и спира да учи, защото това е... Да, това е цял живот си продължава да се учиш на неща. Никога не си научен. Да. И това е мега чаровно, че цял живот всъщност си едно дете. Да, иначе никога нямаше да можеш да правиш неща за пръв път отново и отново, защото това е нещото, да научиш нещо ново, е точно да правиш нещо отново и отново. Плюс ти наистина си дете цял живот, защото в тебе живее едно ранено, травмирано дете, което е неизбежно такова. Дали родители ще са го направили или в среда, или каквото и да е. И трябва да го хилваш цял живот и да му даваш пространството, то да живее живота, който иска да живее. Защото като сме били деца, сме били най-щастливи, колкото и тегави детства да сме имали. Сме имали тази безгрижност, която никога повече не може да имаме. И не знам, аз целя само единствено да задоволявам това дете. И винаги това ми е било вдъхновението за всичко, което правя. В момента си избъдвам мечтата на това дете, защото това дете беше някакво такова. Аз искам да стана певица и актриса. И винаги като ме питаха какво искаш да станеш като пораснеш, винаги с най-голяма гордост. Певица и актриса. Аз не съм искал да ставам такова нещо, какво съм станал. Казваше? Нищо не съм казал. По принцип, когато бях много малък, исках да стана на букчийския камион. Да работя, ма се окаже, че много момчета това им е била мечтата. То много яко. Возил ли си се? Не. Мега яко е. Аз имах един период, в който ако някой кара букчийски камион. Така се прибирах до нас известно не го правих всеки ден, но от време на време, като фанех букучийски камион, на Баира, там като бях тинейджър и реално се прибирах по-много късно. И ме водиха почти до нас. Екстра. И беше много фан. Трябва да чакаш между кофите, Окей. Струва си. Това е. Чакайте между кофите, струва си. Това със сигурност е нещо, което... Така ще заглава подкаста. Благодаря много, че бяхте с нас. Довиждане от нас за сега и до скоро. Може да видите отдолу в описанието профилите на Мила. Тук може да видите предишния епизод на подкаста и тук може да се абонирате, за да виждате още от самия подкаст.